Седмицата на живо започва. Днес предаването, двете най-важни теми от седмицата. Първата е свързана с конвенцията от Истанбул, която е срещу насилие над жени и превенцията на това насилие. Ще отговорим защо е важна тази конвенция, защото в дебатите, които се разгориха по телевизиите и в социалните мрежи, не се чу един много важен глас, този на жертвите и този на тези хора, които защитават тези жертви. Втората ни тема е свързана с протеста в София от вчера. Спаси Пирин, спаси България. Ще обсъдим също тази много важна тема. Започваме с първата тема за конвенцията, Истанбулската конвенция. С моя гост Диляна Маркова, юрист в асоциация Animus. Ще се свържем и по време на разговора с Илияна Стойчева от Европейското женско лоби, за да отговорим на тези важни въпроси. Те са важни, защото, пак повтаряме, по сутрешните блокове на телевизиите много често не чухме гласа, най-важния глас, този на хората, които са пострадали от насилие и тези, които ги защитават. Вие сте една асоциация, която се грижи с тези хора, които защитават тези техните интереси. Защо е нужна Истанбулската конвенция? Защо се стигна до нея и какъв е процесът, по който стигнахме до днешния ден? Добър ден и от мен. Наистина асоциация Animus оказва директна подкрепа на жертви на насилие, жени и деца. И директната работа дава един съвсем различен поглед и ракурс върху нещата. Така че благодаря за възможността да споделя моите мисли за Истанбулската конвенция в това студио. До конвенцията се стигна, процесът е бил дълъг, предшестван от най-различни препоръки на Съвета на Европа, общи коментари на комитета на ООН за премахване на всички форми на дискриминация срещу жените и така нататък. Но докато се стигне до подписването на тази конвенция 2011 година, тя влиза в Истанбул, там имато Истанбулска конвенция, тя влиза в сила 2014 година. България подписва 2016 година с поеменки, изразявайки политическа воля да се присъедини към нея. Тъй като при конвенцията това са двата особени момента. Подписването, което е политическата воля, и ратифицирането, което означава, че вече законодателството е приведено в съответствие и тя може да се и да се изпълнява на практика. Но на какво отговаря, на каква нужда отговаря тази конвенция? Конвенцията отговаря на нуждата на това, че насилието на жени е изключително разпространено, недостатъчно адекватно адресирано по отношение на подкрепа за жертвите на насилие, превенция на това насилие и съответните наказания за извършителите на насилие. Тоест, в момента в България или в тези държави, в които има законодателство, което не защитава достатъчно добре тези хора, има желание да бъдат добавени наказателни текстове. Това ли означава? Сега, ще ви отговоря на въпроса, тръгвайки една стъпка по-назад. Двете основни неща, които тази конвенция, те са повече, разбира се, но най-основните неща са две. Едното е подкрепата за жертвите, задължението на държавите да предоставят, да финансират и да предоставят услуги за пострадалите от насилие над жени. И другото е криминализирането на различните форми на насилие над жени. Това са сексуално насилие, изнасилване, психологическо насилие, икономическо насилие, насилствени стерилизации, аборти, насилствени ранни бракове, включително и така нареченото преследване, сталкинг, което в момента, примерно, това е изключително разпространена форма. Но за някои от тези неща не съществуват ли вече такива наказания в българското законодателство? За някои, да, но те не отчитат така нареченото толкова вече, как да кажа, спекулирано с тази дума, така че ще използвам английската дума, тъй като ми се струва, че малко се загубихме в превода. Не отчита това, че жените и момичетата са засегнати диспропорционално от това насилие. Насилието, което е разписано в нашия наказателен кодекс, примерно съответните средна телесна повреда, лека, тежка и така нататък, това по никакъв начин не отчита, че жените са диспропорционално жертви на това насилие. Не отчита така наречената джендър перспектива. Тъй като конвенцията говори за джендър, а не за секс, което на английски има две различни думи за пол. Да, това между другото стана една така ябълка на атаките срещу тази конвенция, за това, че всъщност се вкарва някаква нова дефиниция за пол.
Няма абсолютно така ли е, нищо подобно. Или не е така, защото доколкото видях в интернет, публикации става дума за лош превод. Наистина ли е лош превод или просто... Не би го нарекла лош, просто са се опитали преводачите да не използват чуждици, което не знам доколко е добре в случая, тъй като на български няма дума за джендър. Как... А какво означава всъщност джендър? Да го отговорим на този въпрос. Има ли... Добър въпрос и наистина трябва да се започна там. Джендър е социалната роля, която обществото придава на, съответно на жените и на мъжете. Това, че момиченцата си играят с кукли, момченцата с камиончета. Това, че жените се възприемат, че трябва да имат, че тяхната роля в, в обществото трябва да бъде предимно свързана с семейството, отглеждането на деца и домакинската работа, докато мъжа ще играе в футбол, ще пие бира с приятели и ще прави кариера. Това е разбирането на, на джендър. Социалната роля, която е обществото придава на жената и на мъжа като такива. Няма абсолютно нищо общо с трети пол, с транссексуални лица, интерсексуални и така нататък. Именно, но това, което ми направи впечатление в телевизиите, беше, че точно дебата се измести на тази плоскост. Тоест, в нова телевизия поканиха, нали, от едната страна противниците на тази конвенция, нали, ВМРО, от другата страна поканиха един човек, който е интерсексуален. Интерсексуален, да, точно така. И всъщност преместиха дебата на тази плоскост, която в реалност, и вие отговаряте, аз съм, нали, средно запознат с този процес, няма такава няма такъв дебат всъщност. Няма такъв дебат. Изобщо конвенцията изобщо не говори за тези неща и изключително цинично на гърба на всички пострадали от насилие, на които държавата дължи толкова много по отношение на грижа, превенция и защита, да се измества фокуса и да не се чете конвенцията и да се... да не се обсъжда съдържанието на конвенцията, да се обсъжда нещо, което конвенцията изобщо не говори за него. Аз наистина смятам, че това е цинично и не мога да си представя противник на конвенцията. Кой човек ще каже, че е за насилието над жени? Аз не виждам никакъв разум тук в това нещо. Да се обявиш против конвенцията. Да, очевидно тези гласове бяха главно така катализирани от тези страхове. Но всъщност, най-точно за това и ви поканих, защото според мен е важно да се каже, че тази конвенция не застрашава, а защитава. Така ли е обаче, как може в българското законодателство да се добавят, в каква сфера казахте за тези различни нови форми на насилие? Чух една от тези насилствен брак. Mm-hmm. Това в българското общество, в дадени общности го има, нали така? Малолетни се женят на сила. Основно в ромските общности, да. И конвенцията, между другото, това е едно от нещата, че тя казва, че традиции, културни практики не могат да служат като извинение за допускане на такива престъпления. Както много тоест, често... престъпление да се жениш като си малолетен? И в момента ранните бракове са криминализирани в българското законодателство, но отношението на правоохранителните и правораздавателните органи е, че това е културна практика, културна особеност на тази общност, така че нека си го правят. Нека си го правят, защото едно момиче на 14 години е дете във всеки един смисъл. Така че не е окей едно момиче на 14 години да се жени и да ражда деца. Да, това е безспорно. И всъщност да отговорим и на тези страхове, които се разпространиха. Това означава ли, че всъщност това е една първа стъпка, тази конвенция, за налагане на нови форми на обществени взаимоотношения, на възприемане на сексуалността и изобщо начина, по който се обучават децата? Конвенцията изобщо не засяга въпроса за сексуалността. Това трябва да бъде ясно казано. По отношение на обучението, конвенцията съдържа изискване и за специалисти, и по отношение на широката общественост да се преодолеят стереотипните разбирания и възпитаването на стереотипи в обществото. Това, за което говорихме. Между другото, това нещо се съдържа и в момента в член 35, мисля, беше от Закона за защита от дискриминацията, където се изисква да се предоставя информация
и да се прилагат методи на обучение и възпитание по начин насочен към преодоляване на стереотипите за ролята на жената и мъжа във всички сфери на обществения и семейния живот. Това къде го пише? Това е в Закона за защита от дискриминацията, член 35. Който е действащ закон в България. Който е действащ закон в сила в България. Това го има вече. Освен това и директивата за жертвите, така наречената директива за правата на жертвите, която неодавна с изменения в наказателно-процесуалния кодекс се транспонира според много експертни организации, не в достатъчна форма, но няма значение там. Включително отново се говори за насилие основано на пола. Това също е превода на gender-based violence. Насилие, т.е. това, че жената е жена, я прави да бъде прави по-уязвима и по-често жертва на тези престъпления, които са разписани в конвенцията. Все пак има и други форми на насилие в обществото в България. Насилието над възрастни хора, насилието над по-слабите, но включително и насилие от мъже над жени и съответно от жени над мъже. Конвенцията засяга ли тези въпроси или не? Пак казвам, конвенцията е отговор на това, че насилието над жени и момичета е много широко разпространено и тя таргетира този проблем. Тази проблематика, да. Тъй като наистина знаете и изследваните статистики, да сигурно съм, че са казани в много телевизии, една на всяка четири жени е жертва на насилие през живота си. Освен това, това насилие има и икономическо измерение, което данните са за Европейски съюз. Това е почти 1,8, почти 2% от брутния вътрешен продукт на целия Европейски съюз отива за това, това са услуги, които се предоставят за жертвите на насилие и това са невъзможност за икономически доходи, т.е. загуба на икономически доходи поради насилието над жени. Това са почти 2%. Да. Това да. Е икономическата финансова страна на този въпрос. Сигурно това има доста какво да се направи по въпроса. Сега ще се опитаме да се свържем с Илияна Стойчева от Европейското женско лоби. Колеги, дали имаме връзка вече? Добре, ето сега всеки момент ще се свържеме с Илияна Стойчева, за да отговорим и на въпросите в Европа, какво е положението. Какво е всъщност, какви са статистиките, споменахме за България и дали има ли в България такава конкретна статистика, която да така да рисува картината на положението в момента? Няма и това е едно от изискванията на конвенцията, да се води такава статистика, тъй като в момента, примерно, както ви казах, поради това, че не се отчита джендър спецификата на това насилие, насилието, примерно физическото, се категоризира само като лека, средна или тежка телесна повреда, но по никакъв начин не се отчита, примерно, че е причинено от интимен партньор или в условията на домашно насилие, или поради това, че жената е жена или момичето е момиче, съответно. Мисля, че сме се свързали вече с Илияна Стойчева. Чуваме ли се? Да, чувам ви. Здравейте. Здравейте. Така, тук водим разговор за това, защо е важна тази конвенция да бъде ратифицирана. Нека кажем също така и да си отговорим на въпроса какво се случва в Европа на това ниво. Знаем, тя е подписана от множество държави, но в същото време някои отказват. Какво е положението в Европа спрямо тази конвенция? Как се възприема тя? Най-напред да кажа, че миналата година Европейския парламент прие една резолюция, в която с голямо мнозинство европейските депутати решиха, че Европейския съюз трябва да се присъедини към конвенцията. Разбира се, конвенцията е изключително важна, имайки предвид факта, че, например, всяка седмица 50 дни в Европа умират в резултат на насилие върху тях. Или пък всяка десетка жена в Холандия е била жертва на изнасилване. Всъщност конвенцията е изключително важна, защото е единствения за момента най-добър законодателен акт, който предвижда не само защита на жертвите, но и превенция на явлението. И истината е, че една от големите пречки за подписването на тази конвенция не е
истерията, която се разразява в момента в България. Аз съм изненадана от факта как се реагира на тази конвенция. Истината е, че държавата трябва да отдели средства, допълнителни средства за постоянно подобряване на квалификацията на експертите, които работят с жертви на насилие. И това е, според мен, истинската причина, поради която държавите се въздържат да подписат и да се присъединят към конвенцията. Тоест, искате да ни кажете, че тези държави, които не са я подписали, това е всъщност скритата така, това е причина. Скритата причина, да, защото те трябва да се дават повече пари. И човешки ресурси по отношение ежедневни, ежегодни при това, които да допринесат за наистина предотвратяване на явлението и за защита на жертвите. Добре, на какво се дължи тази наистина хистерия, която се получи, която е извън фокуса на самата конвенция? Дали това е неразбиране на процеса, неразбиране на текстовете, някаква друг феномен? Как е в другите държави? Какви бяха там причините, поради които не бяха подписани? Не бяха всъщност гласувани? Много са държавите, които не са ратифицирали. Истината е, че в момента България е една от последните държави, която не е ратифицирала конвенцията, само я е подписала. Да. Директно на вашия въпрос да кажа, че истерия по отношение на третия пол в други държави не съществува. И моето лично обяснение за тази истерия в България е липсата на знание и чувствителност по отношение на проблематиката сред българските политици. И когато говорим за социален пол, в никакъв случай не говорим за трети пол. По-скоро истината е, че в социалните науки полът е терминологично понятие, което включва социални, културни, идентичностни измерения. И в никакъв случай тук не става дума за така наречения трети пол. Тоест, българските политици имат нужда от много обучение и повишаване на знанията им в тази посока. Ами, наистина да, това се опитваме да правим, нали, в спокойна обстановка, без излишно напрежение, и затова ви благодаря за тези отговори. Какво би се случило всъщност, ако не се ратифицира, ако не се гласува от парламента тази конвенция? Ами, България няма да има няма да бъде част европейския законодателен акт, който предвижда защита на жертвите на насилие. А пък в България всяка четвърта жена е жертва на насилие. Ако това е достатъчно основание да не се подпише този конвенция, тази европейска конвенция, нека българските политици да обяснят защо са готови всяка четвърта жена в България да не бъде защитена. Да, това е въпрос, на който наистина се надяваме в следващата седмица, когато ще бъдат дебатите в парламента по това гласуване, да се отговори. Затова ги поставяме и сега, преди да бъде гласуването, защото наистина има така доста учудващи реакции на доста политически участници. Аз съм изключително изненадана от реакцията например на Българската социалистическа партия, която традиционно е партия, която би трябвало да защитава жертви на насилие и хора в неравностойно положение. Традиционно левите партии така постъпват. Изключително съм възмутена от начина, по който се третира темата за насилието над жените като липса на, като едва ли не тя жената заслужава да бъде насилена и поради тази причина не би трябвало да бъде защитена. Тоест, истината е, че тепърва предстоят много дебати и аз много се надявам българските политици в рамките на следващата една седмица да прочитат отново конвенцията и да се информират колко важна е тя за гражданите на България. Да, така е. Благодаря ви за това включване. Наистина ще следим процеса, защото е важен. Превенцията е едно от нещата, за което също според мен е важно да се спомене. Повече пари за защита на жените, на жертвите.
Това, каква е нуждата от всъщност от повече пари? Защото знам, че например, в асоциация Animus от повече от 20 години се занимавате с тази тематика. Има ли напредък все пак от тези 20 години? Разбира се, че има напредък, но той е изключително достатъчен. Това, което Илияна спомена по отношение на финансови ресурс, конвенцията изисква от държавите, които са се присъединили към нея, да се разкрият общи специализирани услуги за жертви на насилие. Това са 24-часова гореща телефонна линия, това са кризисни центрове за настаняване, това са подслони за специално за жертви на изнасилваните, като спецификата на травмата изисква адекватна психологическа грижа и подкрепа. В момента в София функционира един единствен кризисен център, този, който се управлява от асоциация Animus. Да, наистина това е държавно делегирана дейност, въпреки, че финансовите средства са изключително ограничени и недостатъчни за пълното функциониране на центъра. Но той е с капацитет 8 места. Тоест 8 души за 8 души. 2 милиона. Милион и половина са. За милион и половина. Като имате предвид, особено примерно ако жертвата има дете, детето естествено идва с нея, и може да си представите колко реално жертви на домашно насилие или на друго насилие ние може да настаним. Съвета на Европа през 2013-2014 извежда едни така на попоръчителни стандарти, минимални стандарти по отношение на грижата за жертви на насилие, където на всеки население от 10 000 души трябва да се разкрие едно място в кризисен център и на всеки 200 000 души едно място за настаняване в център за жертви пострадали от изнасилване. Давате си сметка с капацитет от 8 души какъв отговор може да дадем на спрямо тези минимални стандарти, които са изведени от Съвета на Европа. Да, наистина. Освен това имайте предвид, че конвенцията изисква правилно географско разпределение на тези услуги. В момента почти половината от областните центрове изобщо нямат никаква услуга по отношение нито дневен консултиран. Какво означава това, че ако някоя е жена в тези области, тя няма къде да отиде. Освен това, в тези места, където няма кризисни центрове, където няма услуги, защото има дневни консултативни центрове, например, там изобщо не се разпознава проблема домашно насилие. Там включително полиция, прокуратура, местни власти казват, ние тук нямаме домашно насилие. Как ще имаш домашно насилие, като жертва няма къде да отиде, няма при кого да потърси подкрепа? Как ще имаш домашно насилие? Няма да имаш. Имайте предвид, че... А то съществува. Разбира се, че съществува. Освен това, в някои общности това е широко разпространено, това е норма, домашното насилие. То се възприема като нещо абсолютно естествено. Децата израстват с това разбиране, че това е нещо естествено, след което разбира се репликира този модел и насилието само се задълбочава. Освен това, децата, които са свидетели на насилие, се считат за жертви на насилие. След това се чудим защо има толкова големи размери взел училищният тормоз. Затова, защото това е една агресия, която детето не знае какво да направи с тази агресия, с тази травма. Той вижда я, опитва се да я повтори, обаче да. Наистина мен ми е чудно и се надявам наистина така да опроумеят гласуващите депутати по този начин, по който проумяха и за това, което се случи преди няколко седмици, преди края на годината, когато с тези лекарства, които бяха, отпаднаха като възможност да бъдат покрити и което беше всъщност променено решението на парламента, нали, държавата да предостави някаква услуга на хората, които са болни в случая. Тук е хора, които са жертви и мисля, че както в единия случай, така и в другия случай, тъй като сме общество, което би трябвало да се подкрепя взаимно, трябва да избереме пътя на взаимната подкрепа на хората, които страдат. В случая това са хора, които са болни и слава Богу, нали, върна се това решение. Тук имаме също хора, които страдат и които край на миналата година две жени публично бяха разстреляни от техните партньори. Тоест, това води също до смърт, не само до насилие, да, до потичничество в семейството. Освен това, имайте предвид, че държавата по принцип има така нареченото позитивно задължение да опазва живота и здравето на своите граждани. Тоест, чисто юридически смисъл, това дали ще бъде от домашно насилие или друга форма на насилие, но държавата има задължение да превентира и да защитава, да не допуска такова насилие върху своите граждани.
Това по смисъл на Европейската конвенция за защита на правата би било нарушение на член 2, ако се стигне до убийство, или член 3, унизително и нехуманно третиране. Така че при всички положения тази конвенция по никакъв начин не е в конфликт нито с нашето законодателство или с конституция, нито с други европейски съюз и Съвет на Европа, съответно законодателство. Тя просто надгражда и отчита спецификата на това насилие и е отговор на неговото широко разпространение. Това е което прави тази конвенция. Тоест, пак да го повторим, мисля, че това е добър край. Тя не застрашава, а защитава. Точно така. Добре, благодаря много за този разговор. Надявам се, че отговорихме много от страховете на хората и обяснихме какво представлява този процес, защо е важен и нужен. Вече ще видим до другата седмица дали така гласа на разума ще наделее. Ще следим процеса. Искрено се надявам гласа на разума да наделее. Иначе сме отворени за всички политици, които имат някакви съмнения по отношение на полезността на тази конвенция, да заповядат в кризисния център, да се срещнат с жертви на насилие, да видят за какво става дума. Така е. Когато говорим ангро, е много по-лесно, когато виждаме конкретния човек, който страда. Това беше първата ни тема. Продължаваме след рекламите. Останете, за да видим какво се случи вчера в центъра на София с протеста за спасяване на Пирин.